Коклюша се разнася от болните, като значителна част от тях просто кашлят, без да знаят, че имат коклюш. Обикновено това са възрастни хора, при които заболяването не ги вади от равновесие и те се занимават с нормалната си дейност, ходят на работа, грижат се за децата си, общуват с останалите, но кашлят и при тази кашлица разнасят аерозоли, които са натоварени с коклюшните бактерии, които като попаднат в дихателните пътища на човек, който не е боледувал или не е вакциниран, могат да причинят заболяване. В момента от имунизацията за коклюш започва от двумесечна възраст. Ваксината се прави на 2, 3, 4 месец, на година и 4-5 месеца и на 6 годишна възраст, като нейната трайност, т.е. времето, за което тя осигурява защита, е някъде около 5-6 години. Тоест, тези, които са изложени на опасност да се разболеят от коклюш, са или тези до двумесечна възраст, или малко след нея, до 4-5 месец, когато още не са изобщо или не са напълно имунизирани, или възрастните, които са след 14 и нагоре годишна възраст, при които вече действието на ваксината е изтекло. Тоест, това са групите население, които са най-вече изложени на опасност да се разболеят от коклюш. Докато при възрастните едно заболяване от коклюш не ги излага на някаква особена опасност, просто си ходят и си кашлят. При едно новородено или при едно дете на няколко месечна възраст, коклюш е сериозно заболяване, което може да доведе до усложнения и в някои случаи до смърт.